Така, ученици, запишете подготовка за външно оценяване след 12-ти клас. Така, онези двамцата на последните чинове, които ми се кикотят, я кажете сега на целия клас, кое е толкова смешно, че да се смееме и ние? Нещо смешно ли говоря? Нещо смешно ли изглеждам? Да, на вас говоря, Анастасия и Георги на последния чин. Ама сега мълчите, ама иначе докато аз чета и провеждам урока, вие се кикотите. Ей, големи хора сте, бе, големи, не сте пети клас вече, какво е това отношение, бе? То не е за мен, то е за вас, аз мой урок си го знам. Аз съм го чела, пречела. Вие ще ходите на матура да се червите. Аз моята матура съм си я взела. Утре ще искате да влезете в някой университет, медицински, а някой друг. Малко се стегнете де. После мен ще изложите, като изкарате някоя ниска оценка на външно оценяване. Няма да се стягате на магически. Продължаваме. Оле, ама много beautiful song. Просто amazing. Hello, аз съм Николаева. Влизам в предаването да Йорген, защото смятам, че е време да се намеря husband. Hello girls, how are you всички? Папа е тая, шопката. Excuse me? Der nicht mit Nummer gekauft, gesagt wird es nein. Sorry? Тази хапка канганига. What? В предаване не го expect. Girls, много силен duration за моят taste. Excuse me? Аз съм минала обратно в Англия да е strawberry way. Добър ден, една кора яйца. Че в събота ще бъде тази велик ден с деца. Взема от тук. Колко парички ще ми струва? 50 стотинки на яйце. Моля, колко? И 50 стотинки. Ами нормални ли сте? Как 50 стотинки за яйца, бе? Това не са златни яйца, това са случайно. Как миналата година 25 стотинки, тая година 50? Вие шахтави ли сте? Ще предадете от българския народ ли? Няма как да стане. Няма как да стане. Ще ви давам аз 50 стотинки за яйца. По-добре да купя някаква друга кокошка и да си ги гледате, да си ги събира яйцата от тях. Няма как да ви дам 50 стотинки за яйца. Изобщо. Ще ме извинявате. Не, всъщност, не ме извинявайте изобщо. Крадци, ще крадете от народа. 50 стотинки за яйце. Значи Георги още не е станал. Айде бе, Георги, къде си бе? 12 часа стана, сега ще бъде някакви гости, ти още не си оправил. Този велик ден пак започва пагубно. И масата не е изчистена, нищичко не е оправено, значи аз само като чиракиня трябва да се губам тука. Келеш, колко е часа бе? Гости, как дойде, да си снем с Сашко, аз още и дроб сървата не съм спекла. Слагай на масата. Пак имам нерви по празниците. Пак! Накрая свърших. Айде колко се стана тая снежа, пак ми се късняваше, ми дойде по нощити. Оле, Снежа, от кога те чакам, пак ми закъсняваше. Георги, дори ги потреш коге. Ади, Снежо, ади, от кога те чакам да се чукаме с яйцама. Гледай как ги ушари. Айде, взема едно да се чукаме вече, че направо че пясък. И то дискретно. Айде, Георги, вари да си дроб сърмата, бе. Айде, ягнето готово. Айде на здраве за всички именици, най-вече за нас, Георги! Айде на здраве! Айде, майко! На здраве! Маванче, къде го Георги, ма? Майко беше тук допреди малко, ма. Бе, сигурно до туалетната. Аха, до туалетна. Кой знае сигурно пак не да играе на този пустия компютър? Сигурно. И сега ще го оправя. Само гледай. Георги! Бе, Георги! Бе, момченце, пак ли си на този компютър, бе? Бе, как ми те изсрам, бе, баш на празника си седнал да играеш на игрички? Само малко! Сиди той за Йордан. На здраве! Айде на здраве, майко. Да сме живи и здрави. Ученици, стройте се по двама за ръка. Проверявам ви имената един път и после не повтарям. Кой дошъл? Автобусът е платен, шофьора, така всички тръгваме, които са тук и не ме интересува за другите. Разбрахме ли се? Георги, за теб се отнася веднагически да дойдеш тук и да се хванеш за някакъв прагматически. Значи, като падар съм.
Като подарък. Вие кола и после аз трябва да ви режа в затвора. Така, Анастасия няма я. Естествено няма и да я чакаме. Изобщо не ме интересува. Ага, така, благовест. Ваня, Величка, стига си игра с тези котки. После къде ще си измиеш ръцете? Да. Така, Петра, веднагически тук до момичета, какво си? Какво да прави? Веднага да го хвърлиш това нещо. Айде, пак не ще спират да ни искат пари, това е пределно. Ей, тая дъскалица пак закъснява. Ще си стърва в сред нея. Без сега да че ще за първи път я виждам тук. Ей, бе, дъскалица. Ей, на разговор пари. Бе, каква екскурзия, бе? Те на екскурзия ходят през месец. Оле, писна ми тая, няма ли да ни пуска вече, поне да ходи да си на кафе, бе? Ей, разгелей, пари. Сядайте, знам, че проверих тестовете от вчера, никак не съм доволен. Пълна пародия. Има някой тук и шестица, ама има и двойки. Митко, кой да се прави? Двойка. На точка ми се Ой, бе. Браво, моето Мичи. Дала съм ти една точка от мен, защото знам, че ти го можеш и се стараеш повече. Няма хора. Георги, яла да намериш този костюм, бе? Мисля с него да ходиш на бала си. Айде, Георги. Чакай, бе. Ама, мамо. Не ми харесва. Бе, няма да ми харесва. Няма да си пуши пари да ходя да купувам нов костюм. Ама това е много стар, Гоби. Бе, как ще е стар граждан, бе? Знаеш ли, баща ти го носи преди 30 години, когато му бях дама на бала. Да, виж, запазен хубаво. Та така е, бе, ще ги дадам. Няма, пари ще ми трябва, ще се наемаме физика смяна такара с голфа. И после, нали, родата трябва каня да ги почерпя. Стоиш ти. Охо, я гледай, комисийката пак награбила чаките. Едва вари. Никой ти ма година по 10 пъти на ден. Няма как да запълня толкова чанти. Един крем вириши, 2 хляба и айде те парите заминаха. Лопане, бе. Олей, тея вечерлики ще ми да чупат доматито. Ще изляза си на пръчка и ще види ТВ. Няма да видите никога топка я. Буде ли вие футболе грещи. Колея, цикята. Ето има Руся ли там, бе? Кой го и твоя дядка с нея, бе? О, тя май се е залюбила тая. Стана вдовица сега и почна да обикаля по къщата си. Я да бъра за соба на кичка да й кажа за новината.